Приятелството. Приятелството е интересна тема, която всички нас ни интересува. Но защо е трудно да намериш приятели в днешно време? Защото хората сме станали много неистински, много завиждащи и много мразещи. Ценностите ни са: аз може да съм зле, но този трябва да е по-зле от мен. Няма истинската подкрепа, взаимно уважение и разбиране. Хората много се отчуждихме генерално. Това се случи заради различни фактори. Но за мен една от причините, поради която приятелствата ни продължават дълго и няма много истински приятелства, са това, че хората не са искрени и не са истински във взаимоотношенията си. За мен един себеуважаващ се човек не трябва да лъже човека от среща за съществени неща. Това да има в приятелски отношения, които ни направят дърпат назад. Трябва да оставим само хора в живота си, които ние уважаваме, те уважават нас, ние ги дърпаме нагоре, те ни дърпат нагоре, помагаме си взаимно и има обмяна на стойност. За мен едно от най-важните неща, за да има приятелство, е това да се слушаме и това да си помагаме взаимно. Но това е нещо, което много хора не разбират. Гледат само да могат да бъдат една и съща маса, или да пък да се разходят навън, или пък да си пушат цигарите заедно, да си пият бирите заедно. Приятелство се крепи на много повече неща от това просто да не си сам. Много хора от нас се опитваме просто да се пише в някаква компания, просто да не сме сами, което е грешка. По-добре сам или с един-двама приятели, които са ти верни истински, отколкото да си в голяма компания, която никой не му показва теб, никой реално не би ти помогнал в тежък момент. Заключението от това видео е: подбирайте приятелите си, защото хората, с които събирате, имат голямо отражение върху това в какъв човек вие се превръщате. Така че внимавайте с кого общувате, давайте стойност на човека от среща и ако той е истински и искрен човек и е добър човек, той ще ви даде обратно със сигурност. Благодаря ви, че гледахте видеото. Ако ви е харесало, оставете един палец нагоре и се абонирайте за още такива теми.